Здравейте, приятели! Вие сте с видеоканала на Техноматика Гаражни врати. Днес бих искал да направя сравнение между два мотора или автомата за отваряне на секционни гаражни врати тип High-Lift. Отделно сме говорили и за единия и за другия в различни наши видеоревюта, но в случая искам да направя директно сравнение между двата мотора. Нарочно сме ги монтирали един до друг, за да можем да направим това сравнение. Сега да ви покажа самите мотори, който ние продаваме от години. Това е високотехнологичната автоматична система за секционни врати High-Lift и Vertical Lift. В случая модела Sumo на производителя Nice. Sumo е предназначен за врати до 20 квадратни метра. С плавен старт, плавен стоп, като чукне в нещо, спира и връща. Може да работи на вградени UPS и какво ли още не. Безшумна и бърза работа и така нататък. Изобщо високотехнологичен продукт. Това е от една страна. От друга страна е абсолютната новост на пазара. Супер бюджетното предложение на Polytal. PJ някакви цифри има след това, няма значение. Един мотор, който движи вратата нагоре и надолу, отваря я, затваря я и като опре в нещо при затваряне спира и реверсира, или само спира, не помня, но така или иначе има и Obstacle Detection. Бюджетен мотор. Тук се гледа цена. До 15 квадратни метра или 16 беше. По-малък е от другия. Но по-интересното е да направим сравнение в тяхната работа, начина по който движат вратата. Сега ще покажем. Сега, за да сме наясно, един момент да преместя мъничко така, на лявата врата, тази с прозорците, е монтиран високотехнологичния мотор, а на дясната, тази, която е с вградената врата, е монтиран бюджетния. Сега ще ги пусна. Първо вратата с бюджетния мотор. Тук сме монтирали дистанционно. И двете, разбира се, могат да работят и на бутони, и на дистанционно, могат и с други периферии. Виждате, вратата тръгна бързо, а след това се движи бавно. Разбира се, тя се движи с еднаква скорост през цялото време, но създава такова впечатление, като че ли тръгва рязко и спира рязко, а се движи бавно. Но се отваря догоре. Ето, отвори се, сега ще спря, пускаме я обратно. Движи се бавничко, но се движи. А от бюджетен мотор се очаква точно това, да движи вратата, да я отваря и затваря. Стабилно, без да се поврежда. Можем да спрем в междинно положение, можем да върнем, пак да спрем. Общо взето доста грамотна работа за такъв супер евтин мотор. Тъй като аз съм технически консултант, цифрите и цените не ги помня наизуст. За цени можете да попитате в офиса. Координатите ни лесно се откриват чрез някои от сайтовете на Техноматика. Пишете Техноматики на кирилица в Google и излизат няколко наши сайта. Сега ще покажа движението на другата врата. Но тъй като тук не сме поставили приемника за дистанционното на тази мостра, ще се наложи да я пусна от бутона. Виждаме колко плавно тръгна вратата, как развъртя до една много по-висока скорост от другата и сега изведнъж ще намали и ще спре плавно в горния край. Ето, вече се движи с много бавна скорост. Почти до 0 стигна скоростта и вратата спря. Същото се наблюдава и при спускане. Вратата се движи най-бързо в средната част. Можем да я спрем, да я върнем. Тоест няма ограничение в начина на управление. Сега ще се опитам да застана по-встрани, за да хвана двете врати едновременно. Се виждат двете врати, ще ги пусна едновременно.
Виждаме колко по-бързо се движи лявата врата. И колко по-плавно ще спре в горно положение. Намалява постепенно и тогава спира. Това, че движението е плавно, означава, че тя няма да поврежда както автомата, другата още не се е отворила до край. Ето сега спря. Както автомата, така и самата врата. Тръгнаха и двете врати. Виждаме колко по-бързо се движи скъпия автомат и колко по-плавно спира и плавно тръгва. Общо взето, по-скъпия автомат е автомат за ценители. По-евтиния също става, движи вратата нагоре-надолу, но така или иначе често ми задават въпроса какъв е смисъла да купим по-скъпия автомат. Първо, виждате разликата в начина, по който движат вратите двата автомата. Второ, по-скъпия е за по-големи врати, но не това е определящо за цената му. Факта, че може да работи на UPS, като няма захранване, факта, че като чукне в нещо спира и връща. Сега ще ви демонстрирам и тази функция. Този също връща, но не толкова прецизно. Както и да е, върна и той. Но докато при по-скъпия автомат можем да избираме между 10 нива на настройка на силата за връщане, при този почти нямаме избор. Така или иначе и двата имат функцията Obstacle Detection, като чукнат в нещо, спират и връщат. Но при по-скъпия тя е много по-рафинирана, както и движението е много по-плавно, по-безшумен и въобще. Това е автомат за любители на хубава качествена техника. Но и ефтиния движи вратите. Така че всеки да преценява сам за себе си. Аз съм длъжен да предложа и двата варианта и да обясна каква е разликата между тях. Разликата е в броя цикли заложени, т.е. ресурса заложен от производителя, и в комфорта на ползвателя. Иначе и двата автомата са сертифицирани за продажба в Европа, и двата автомата в Европейския съюз, и двата автомата отговарят на всички необходими изисквания за безопасност. Но го правят по различен начин, просто са на различно ниво. Благодаря ви за вниманието, ще се видим в следващото обзор.